днес съвсем конкретно и с факти ще покажем всичко това, което получихме като отговор от съответните ресорни министерства, с които общината има отношение. Разбира се, няма как да не започнем малко по-назад във времето, от първият програмен период, в който община Чирпан е имала възможността да реализира проекти по европейските програми. И какво се оказва? Всъщност, въпросната финансова корекция към общината, за която така и никой от Чирпан не успя да даде отговор каква е, защо е и в какъв размер е. Ви цитирам отговор от Министерство на земеделието и храните, в който се казва следното. За програмният период 2007-2013 година, община Чирпан е сключила 4 договора със съответните номера през 2010 година, които са за реализиране на проект услуги за населението и икономиката в селските райони. Любопитното е следното. Проектът, който е реализирала община Чирпан, е на стойност 9 380 972 лева. От този общ размер на проекта, наложената финансова корекция е 9 380 972 лева. Тоест, пълният размер на проекта. Тоест, община Чирпан трябва да възстанови на Държавен фонд земеделие тази сума. Любопитното какво е? При извършен преглед и анализ, Държавен фонд земеделие е констатирал нарушение в Закона за обществените поръчки, още в началото на реализацията на проекта, което автоматично налага 25% корекция от стойността на проекта. По-нататък, при реализирането на самата обществена поръчка са констатирани липса на прозрачност и неравно третиране по време на оценяването на проекта. В резултат на това, община Чирпан получава авансови плащания по този проект, след което заявява желание за окончателно плащане за извършените строително-ремонтни работи. И тук идва най-интересното и всъщност тезата, която ние днес искаме да разбулим, тезата на администрацията в община Чирпан, че едва ли не държавата е виновна за това, че тези, а и други проекти в общината не се случват и по тях има корекции. Всъщност, излиза, че проверката на място, държавата в лицето на ГЕРБ, държа да подчертая, защото това го чуваме всеки ден, как се прехвърля топката, че едва ли не заради това, че управлението е в различните периоди е било на ГЕРБ и затова има тези проблеми в Чирпан по отношение на проектите. Проверка на място по член 63 във връзка с регламент член 49 за изпълнение на проекта и проверка на място от комисия на Държавен фонд земеделие, забележете, на 17 юли 2014 година, е определила окончателният размер на допустимата субсидия по подадените заявки на стойност 0 лева, т.е. отхвърлянето на целия проект. Ако върнем съвсем кратко времето назад, всички вие помните, че всъщност през юли месец 2014 правителството и в това число пряко свързаното с политиките на правителството Държавен фонд земеделие, беше правителството на Пламен Орешарски. Тоест, днес смятам, че трябва да сложим точката на тези спекулации, че правителството на ГЕРБ е виновно за несгодите в община Чирпан. Не, напротив, тяхното правителство, защото те тогава много си го хвалиха и аз много добре си спомням колко високопоставени посещения имаше в Чирпан по времето на правителството на Орешарски. Тяхното правителство с комисия
е констатирало, че по този проект няма да плати нито един лев, т.е. 0 лева. И разбира се, една година по-късно, след проверката на тази комисия на 17 юли, през 2015 година, Държавен фонд Земеделие постановява пълен отказ на плащанията. До тук с програмния период 2007-2013. Минаваме на програмният период 2014-2020. Това е настоящият програмен период. В този програмен период основно малките общини, които попадат в програмата за развитие на селските райони, отново са бенефициенти към Държавен фонд Земеделие. И към момента на отговора на питането от Министерството, което е от месец 10-2018 година, т.е. един месец назад, се казва следното. До момента община Чирпан няма сключени договори за финансово подпомагане. Общината има две проектни предложения по подмярка 7.2 за реконструкция на улици и за рехабилитация и реконструкция на общински пътища, които са с отказано финансиране. Тоест, кратко обобщение, за миналия програмен период минус 9 милиона, за този програмен период 0 лева, съответно 2 отказани проекта. Много кратко се връщам отново на темата булевард Георги Димитров. Хората попитаха, какво ще се промени, когато се смени името на булевард Никола Манев. Ние отговорихме, че ще повдигнем самочувствието на Чирпанли и ще отдадем почет към този човек. Не искахме да обръщаме нещата на политика, но за съжаление нашите опоненти го направиха. Но всъщност какво щеше да се промени, ако в общината имаше едно читаво управление? Щеше да се промени това, че булевард Георги Димитров е включен в проект за реконструкция на 3600 линейни метра на улична мрежа на град Чирпан и булевард Георги Димитров, по който всеки чирпанлия минава ежедневно и вижда в какво състояние е най-големия булевард в града с дупки, без маркировка, с неравности, нали? Състоянието няма как да, няма нужда изобщо да го коментираме, тъй като този булевард щеше да бъде асфалтиран при едно читаво управление. Защото той попада в проекта, който заради това, че администрацията не си върши качествено работата, няма да бъде ремонтиран. Между другото, тук са и много други улици в критично състояние, и в Зетюво, и в Гита, и в град Чирпан. Между другото, по този проект отказания щеше да бъде реконструирана и 10 км улична мрежа между град Чирпан, село Ценово и село Златна Ливада. Там пътя, мисля, че съгласиш, Христо, не е заминаване просто в момента. Така че ето, това щеше да се промени, ако нещата бяха малко по-различни. Преминаваме нататък. Следващото питане е към Министерство на регионалното развитие. На нас ни прави впечатление на всеки чирпанлия, че няма нито един саниран блок в общината. И решихме да проверим защо е така. Отговора, който получихме от МРРБ е следният. На територията на община Стара Загора, на област Стара Загора, извинете, са санирани 111 сгради. От тях разпределението е следното. Умишлено започвам и държа да подчертая, че първо ще обявя общините, в които кметовете не са избрани от ГЕРБ и не са подкрепени от ГЕРБ. Община Николаево, една санирана сграда. Община Гълъбово, 7 санирани сгради. Спрямо броя на населението и сградите, които подлежат на саниране, 7 е едно изключително добро постижение. Пак казвам, подчертавам, там кмета не е от ГЕРБ. В Павел Баня, 2 санирани сгради. В Стара Загора, 75 санирани сгради. В община Чирпан, 0 санирани сгради. И разбира се, в желанието си да бъдем коректни, освен че споменаваме общините, които не се управляват от кметове на ГЕРБ,
ние решихме да проверим дали всъщност няма отказани заявления за саниране. Да не би това е причината да няма санирани сгради. И какво се оказа? Че всъщност в област Стара Загора, само в Стара Загора има 293 регистрирани сдружения, в община Павел Баня, която споменахме, има 3, в община Николаево има 3, в община Гълъбово има 19 сдружения, а в община Чирпан има едно единствено регистрирано сдружение. Вероятно, може да възникнат въпроси от вас, а и после при коментарите на тази тема, че всъщност това е ангажимент на гражданите. Но програмата беше достатъчно скоро реализирана и всъщност всеки един може съвсем ясно да си даде отговора на въпроса, че благодарение на общинските администрации и на тяхната активност спрямо гражданите е и крайният резултат по брой санирани сгради. Тоест, там където съответните общини и отговорните лица в тях е трябвало да проведат и разяснителна, и мотивираща кампания, ако щете, въпреки че си спомняте какви бяха антитезите, че апартаментите ще се откраднат, че данъците ще се вдигнат и така нататък, всъщност се оказа, че през първата година от санирането нищо от това не се случи. Напротив, сметките за ток през зимата бяха по 40-50 лева. Можем да направим извода, че община Чирпан просто не си е свършила работата. Даже аз мога да използвам по-силна дума и да кажа, че всъщност тя е саботирала тази национална програма. Защото с какво са по-различни гражданите на Чирпан от гражданите на Гълбово или Павел Баня, да не проявят те желание да се включат в националната програма. Така че това е. Ако е любопитно за вас, може да кажем и конкретния размер на сумата, която всяка една община се е възползвала от Министерството на регионалното развитие за санирането на тези сгради. Но смятам, че това не е най-важно. Показателно за хората е, че всъщност там няма санирани сгради. Продължавам съвсем накратко с една друга страна на финансиране от страна на МРРБ. По отношение на пречиствателните станции попитахме къде има изградени, къде има действащи на територията на област Стара Загора пречиствателни станции и какво се случва там. И в отговора на МРРБ се казва, че в разработения регионален прединвестиционен план за обособената част на ВИК ЕОД град Стара Загора са идентифицирани 4 агломерации с над 10 000 еквивалент жители. Това са Стара Загора, Казанлък, Раднево и Чирпан. Като само за община Чирпан все още няма действаща пречиствателна станция за отпадни води. Тоест, по отношение на пречиствателните станции, също нула. Друг важен проблем за общините. Това са регионалните депа за отпадъци, по-точно тези, които не отговарят на европейските изисквания, тези, заради които всяка една община плаща отчисления от своя бюджет, т.е. от гражданите на съответната община към РИОСВ, за това, че няма рекултивирани депа, т.е. незаконни сметища. Попитахме Министерството на околната среда и водите. Там се каза следното нещо. Работните проекти за рекултивация на депа за неопасни отпадъци на общините Стара Загора, Гълбово и Казанлък са съгласувани с Министерството на околната среда и водите. А общините Чирпан и Опан са в процес на актуализация на проектите. Процес на актуализация на проектите, ако трябва да го преведем на нормален човешки език, означава, че проектите не са добри и се правят наново. Тоест, отново до никъде. За нас не е само цел просто да изкараме безобразията. Важно е обаче хората да го знаят. Затова правим тази пресконференция, затова
Имаме и още стъпки, които сме предвидели, за които колегите след мен ще започнат да говорят. Но за нас най-важното днес е всъщност да кажем истината, която дълго време беше забулвана, и да се види всъщност какво е реалното положение.